Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Нека да имаме един наистина слънчев отвътре ден, така че наистина да стъпим в новия ден с много усмивки, с ново настроение. И онова, към което искам да наведа вниманието ти днес, онова, за което ми се поиска така днес малко да си поговорим с теб, е дали понякога не бързаме да окачествяваме определени събития, които се случват в живота ни, като добри или лоши. Защото събитията сами по себе си, характера на нещата, които ни се случват, той не е нито добър, нито лош сам по себе си, ако можем да го погледнем отстрани, ако можем да видим за какво точно става въпрос. Но онова, което е изключително важно, е как ние интерпретираме дадено събитие, което се случва в живота ни. Защото именно ние сме тези, които определяме, окачествяваме и квалифицираме като добри или лоши някакви неща от живота ни. Ако сега, например, ти кажа, че всъщност е много хубаво да попаднеш в трафик и да закъснеш за работа. Много хубаво е да ти се развали колата някъде на магистралата и да не успееш да стигнеш на време на работа. Или точно днес да е твой ден, в който да трябва да купиш понички, например, за всички колеги в офиса, и това те напряга, защото възпрепятства възможността ти да свършиш нещата, които си поставил за деня. Или, например, детенцето ти леко да има температура и да има нужда ти днес пък изобщо да не успееш да отидеш на работа и да трябва да си останеш вкъщи. Всъщност, всички тези неща всеки един човек би ги окачествил като много неприятни, но нека да чуем края на историята. Нека да чуем какво се случва след това. Ако всичко това, за което ти разказах в момента, се случва на 11 септември и всичките тези неща възпрепятстват възможността ти да отидеш точно там, където се случват тези неприятни събития на 11 септември, и всъщност всички тези неприятни случки, целият този лош късмет, всъщност прави така, че да спаси живота ти. Усещаш ли колко е различен начинът, когато обърнем гледната точка? Ако просто охарактеризираме едно събитие без да бъде взет предвид контекста на това събитие, ако просто го измъкнем от контекста и ние го определим като добро или лошо, може би, когато чуеш края на историята, ще осъзнаеш, че всъщност това, което ти се е случило, е всъщност нещо, което е изключително добро. Много често хората драматизират това, че не им се е получило някакво действие, че не им се е получило с някакъв човек, че не им се е сбъднала мечтата за нещо, което са искали да направят. Но всъщност, когато изчакат целият контекст на живота, когато погледнат същото това събитие от гледна точка на това събитие, когато вече е минало, когато вече е останало някъде назад в миналото, тогава човек наистина осъзнава, че добре, че онова нещо, за което толкова много напъвах тогава, не ми се сбъдна, не ми се случи, защото всъщност през това време аз съм имал възможност да направя толкова други неща. Имал един много добър крал, който имал един много мъдър и положително настроен министър. Краля понякога много се дразнил на този министър, защото той непрекъснато, каквото и да се случило, вярвал, че е за добро, винаги гледал от добрата страна на нещата и, честно казано, въпреки че краля бил много добър и мил, понякога това наистина го подразвал. Случило се така, че те били излезнали на лов и краля изпуснал ножа си и с него си отрязал малкото котренце. И министъра казал: кралю, аз вярвам, че това е за добро, аз вярвам, че всяко нещо, което се случва в живота ни, се случва за добро. И краля толкова много се вбесил вече и в тази неприятна ситуация, когато него толкова много го боляло, че отишли до един сухокладенец и краля решил просто да бутне министър вътре, за да се отърве от него, защото на всичката болка, която той преживява в момента, единственото, което не искал да чува, е положителните бръщолевения на своя министър. Продължил по-нататък краля своя път, но станало така, че той бил заловен от едно племе човекояци.
И те започнали да го приготвят, за да го принесат в жертвоприношение. Били изключително щастливи, че имали именно крал, който да принесат в жертва, за да може той истински да изпълни онези неща, които племето поискало, когато избрал да принесе някаква жертва. И така, племето започнало да подготвя краля, започнали да мажат кожата му с разни специални благовонни масла и дошъл вече главния вож в племето, който да огледа плячката, която ще принесат в жертва. Огледал го, но видял, че всъщност това е нещо несъвършено, защото липсвало едното котре на крака. И тогава водача на племето пуснал краля да си отива и му казал: не можем да си позволим на нашите богове да поднесем жертва, която е несъвършена. Така че отивай си по пътя и ние, нали, ще потърсим някакъв друг вариант. Така, краля осъзнал всъщност, че раненото котре му спасило живота в този момент. Тогава се сетил за своя министър и безкрайно много съжалил за това, което е направил и начина, по който е постъпил с него. И тогава той с леко наведена глава отишъл при кладенеца, надявал се министъра да е невредим и да може да му помогне да излезе оттам и да го спаси обратно, като, разбира се, му поднесе своите извинения. Какво било очудването на краля, когато, приближавайки към кладенеца, чул как министър си тъна някаква песничка, докато стоял долу, напълно невъзможно да се измъкне сам от ситуацията, в която бил. Тогава краля, разбира се, му подал нещо, с което да го измъкне, помогнал му, извинил му се, разказал му историята, разказал му как бил пленен от това племе, как трябвало да бъде така жертван, приведен в жертвоприношение и как всъщност нараненото му пръстче го е спасило от тази неприятна ситуация. И тогава краля попитал министъра: сърдиш ли ми се за начина, по който постъпих с теб, защото аз наистина не постъпих добре с теб? И министъра казал: не, аз вярвам, че всичко, което ни се случва, е за добро, макар и ние в момента да не знаем каква точно е причината. Защото, казал министъра на краля, ако аз тогава бях с теб, ако ти не ме беше бутнал в кладенеца, аз нямах нараненото си котре. И ако племето пусна теб, защото ти не си в съвършената си форма в момента, то племето щеше да принесе в жертва именно мен. Така че добре, че ме бутна в кладенеца, защото това всъщност спаси моя живот. Ето това е една много мъдра притча, една много хубава история, която толкова ясно илюстрира, че понякога е важно да не бързаш. Да не бързаш да охарактеризираш, когато нещо ти се случи, дори то да не ти се струва, че е нещо добро в момента, дори по никакъв начин да не разбираш, че това нещо, през което преминаваш, е всъщност за твое добро в един бъдещ план, от една бъдеща гледна точка. Не бързай да определяш толкова лесно едно събитие като добро или лошо. Правим го с лека ръка, правим го понякога така безхаберно, правим го понякога, защото сме привързани към идеята, че на нас ни се случват винаги не много приятни неща. Но аз съм сигурна, че имаш много такива случки, като нашата притча за краля и неговия министър, или като тези истории, за които ти разказах, на хора, чийто живот всъщност от тези случайни лоши късмети е бил спасен, когато буквално си дадеш сметка, че твоя лош късмет, лошите събития, лошите стечения на обстоятелствата в живота ти, много пъти може би са те спасили от много по-лош късмет, от много по-лошо стечение на обстоятелствата, от много по-лоши формации, през които можеш да преминеш в бъдещето. Ако погледнеш една лоша и негативна случка именно през тази призма, именно през тази нова и различна гледна точка, тогава ще осъзнаеш, че можеш да намериш нещо добро, дори в нещо не много приятно, което ти се случва в момента, дори в нещо не много приятно, през което преминаваш в момента, ако просто се довериш на процесите на Вселената.
Ако просто започнеш да се грижиш за това как се чувстваш в този момент и правиш най-доброто, на което си способен и на което ти е възможно да направиш в именно този даден и конкретен момент. И всичко, което ти се случва, приемаш през призмата и през позицията на това, че то е било най-доброто нещо, което е можело да ти се случи в съответния момент. И просто се опиташ да погледнеш малко по-отгоре. Просто се опиташ да погледнеш целия контекст на ситуацията. Просто се опиташ да погледнеш същата тази ситуация, обаче обърната през малко по-различна гледна точка, пречупена през малко по-нова призма. Тогава ще разбереш, че може би онова, през което преминаваш, е най-доброто, през което можеш да преминеш точно в този момент. Най-добрият урок, който можеш да вземеш точно в този момент. Понякога, колкото и добре да се движим по пътя, когато лекичко започнем да излизаме от нашия личен път, понякога ни се случват такива неща малки, които лекичко да ни напомнят, които лекичко да ни отразвят, които нежно да ни върнат именно там, където е нашия индивидуален път. Защото пътя на всеки един от нас е коренно различен. Да, има някакви общи идеи, принципи, които ни ръководят по пътя, но всеки един човек има нужда да мине през различна опитност. И ако за един една случка изглежда крайно негативна и крайно неприятна, за друг човек абсолютно същата тази случка може всъщност обърната през една различна призма, човека да осъзнае, че тя му е спестила много сериозни бъдещи неприятности. Това се случи буквално преди няколко дни, когато бях на летището. Да, когато човек пътува обикновено, той излиза от, тотално от зоната на комфорт и му е много често невъзможно да управлява събитията около себе си. Какво се случи? Случи се така, че нашия самолет закъсня доста. Закъсня повече от час и половина, даже повече от 2 часа. Аз много внимателно наблюдавах реакциите на хората. Разбира се, че когато ти закъснее самолета, когато след това имаш да прекачваш, да хванеш друг полет, това е много неприятно. Разбира се, че всеки си е направил някакви планове за следващите стъпки, които му предстоят. Но, помислих си аз тогава, ако това забавяне е спасило живота реално, дори само на един човек от тези пътници в самолета, който трябваше да излети преди доста време, значи може би това забавяне си е струвало. И в момента, в който погледнах през нова призма това забавяне на нашия самолет, в този момент доверих се на процесите, които се случват, доверих се на това, че това, което се случва, е най-доброто, което е можело да се случи към този момент. И тогава, обръщайки призмата и гледната точка, аз наистина се успокоих и приех и погледнах с приемане на цялата тази ситуация. Понякога просто е важно да изчакаш. Да не определяш една случка непременно като лоша или добра. Защото понякога лошите на пръв поглед случки са именно онзи трамплин, който те води към толкова по-добро, към толкова по-добро бъдещо стъпало, на което да стъпиш. И понякога тези супер добри неща, които ти се случват, всъщност са тези, които именно те водят към това да преживееш нещо, което може би ти би избегнал в друга ситуация. Така че, прекрасно и слънчево същество, не бързай веднага, когато ти се случи нещо, да го слагаш в графата лоши или в графата добри неща, които са ми се случили. Не бързай. Защо просто не приемеш, че каквото и да ти се случва, е било най-доброто нещо за теб, което е можело да ти се случи в точно този момент? И тогава, когато обърнеш гледната точка, когато обърнеш позицията, през която гледаш една случка, тогава идва онова доверие, тогава идва онова отпускане в процесите, тогава идва онова доверие, което ти позволява да останеш във високочастотната вибрация и което ти позволява да вземеш най-мъдрото и правилното решение, което можеш да вземеш към дадения момент. Защото
понякога, когато определим една случка, която ни се случва за лоша, когато я сложим в графата нещо, което не е добро за мен, тогава обикновено ние слизаме в нискочастотната вибрационна частота и го правим абсолютно неосъзнато. Цялото това притеснение, което ни връхлита, цялото това усещане за несправедливост, което те връхлита, цялото това чувство отново ли на мен се случва цялата тази поредица от недобри неща. Това те така полага в една плоскост на нискочастотната вибрация. Когато човек взима и предприема действия от позицията на нискочастотната вибрация, обикновено той няма как да вземе най-доброто решение и да предприеме най-доброто действие, на което е способен. Когато обаче човек си позволи да даде разстоянието на това, че може би това, което се случва, е за добро, но това добро ти ще го откриеш в един бъдещ момент, тогава човек успява да остане в високочастотния регистър и тогава каквото и действие да предприеме, каквото и решение да вземе, то ще бъде решение и действие, провокирано от високочастотна вибрационна същност. И тогава вероятността да сбъркаш е сведена до минимум. Така че доверявай се на процесите на Вселената, доверявай се на това, че каквото и се случва е най-доброто за теб. И вярвай, че преминавайки през деня си, всичко това, през което преминаваш, цялото стечение на обстоятелствата, което ти поднася деня, което ти поднасят събитията, е всъщност най-доброто, което е можело да ти се случи именно в този момент. И тогава денят ти, и тогава дните ти ще започнат да ти се представят по един много по-прекрасен начин, защото когато имаш някъде там, в дъното на сърцевината си една мисъл, че може би това стечение на обстоятелствата е за добро и че най-вероятно това стечение на обстоятелствата е за добро, когато промениш твоето отношение към нещата, нещата започват да ти се представят по един истински различен начин. И аз съм уверена, че ти имаш много такива случки, и че ти имаш много такива доказателства, които си спомняш за неща, които поглеждайки сега, от този момент, от тази така мъдрост, която си натрупала в живота ти, когато се върнеш назад в твоя живот към някакви не много приятни случки, осъзнаваш, че те са били за добро и че това е било нещо, което е трябвало да преминеш, за да може то след това да ти спести други бъдещи такива разочарования и още по-големи грешки, които да направиш. Не забравяй, че понякога лошият ти късмет всъщност те спасява от още по-лоши неща, които могат да ти се случат. И ако погледнеш от тази гледна точка, нещата всъщност ти ще можеш да извлечеш най-доброто от всеки един момент. Много да е вълшебен, много да е дъгичен и много да е пеперуден денят ти. Прекрасен ден ти желая. До скоро!